Например, ухапвания от насекоми, бръчки, слънчево изгаряне, ударено, разрез, порязване, екзема, обриви. Защо като майка на малко дете и като жена, която иска да има красива кожа, мога да заявя откровено, а и като създател на този продукт, че Божествен крем е именно този, който е задължителен за вашата лятна козметична чантичка и за вашата дамска чанта. Защото Божествен крем съдържа 100% натурални съставки и защото той е ваш приятел както в грижата за вашата кожа, за това да сте хубава, поддържана жена, и грижата за кожата на вашето дете. Кожата е суха, дехидратирана, пили сте малко вода, вижда се това мигновено по кожата. Действайте с Божествен крем смело. Това е един продукт, с който с замах изтривате следите на времето, изтривате умората, намалявате бръчките, тонизирате, освежавате и уплътнявате кожата на лицето, шията и деколтето, както и на издайническите сухи линии по ръцете, които обикновено първи се забелязват. Може да третирате лактите, коленете, напуканите пети и всичко, което е като травма по кожата. Божествен крем е разкошен продукт, който сега може да вземете на последните дни на промоцията. Единия на нормална цена от 30 евро, два на намаление, 45 евро, т.е. 15 евро по-малко и 3, забележете, на 60 евро вместо 90, т.е. третия продукт, третия Божествен крем, препоръчани 3, ви идва подарък. Сега се възползвайте, защото това е продукт, който ще ви служи вярно, а при бръснене за мъжете, които се бръснат също, е чудесен вместо Aftershave, защото съдържа само полезни съставки и има хипоалергенна формула. Така че ако сте с чувствителна кожа, няма да пострадате. Разкожен продукт, който се струва всяка една къща и всяка една жена, майка да ползва у дома и да се снабди задължително, защото може да масажирате и тялото с него и да се радвате на много красива кожа през лятото. Божествен крем участва в промоции на dorfeya.com.